Човекът. Ще пътуваме из България, заедно с пътешественика, фотограф и блогър Иван Панкев. Той обиколил едни от най-впечатляващите екзотични места и света и въпреки това не спира да се удивлява от родната природа, в частност красотата на ниските ни планини и тракийските светилища. Пътешествайки именно из тези места и преминавайки през редица обезлюдени села, силно се впечатлява от изоставените обществени сгради. Сгради, които носят своята история, духа на своето време и все още съхраняват част от вещите на последните си обитатели. Така звучи доста призрачно, но всъщност видеята, които Иван споделя в поредицата Изоставената България, имат своето послание и надежда, че нещата някога ще се променят. Винаги съм имал някакъв такъв афинитет към места, които са изоставени от хората и да видиш колко бързо ще реши създаденото от съвременните хора. За разлика от пирамидите, които са на 5000 години или там повече, даже не са мръднали, а много от съвременните градежи точно след едно десетилетие вече трудно можеш да познаеш, че са представлявали нещо. Какво снимаш в тази изоставена България? Кои са основните ти обекти? Предполагам, не е случайно, най-често това са училища. Чти във всяко село извън територията на София има по едно изоставено училище. Най-често тях снимам. Няколко пъти бях и в изоставени застави, които са също така доста характерни, тъй като по времето на предишния режим границите на държавата са били много строго охранявани и след това вече са изоставени на произвола си. Много от тях се рушат точно като училищата и вътре доста показателно е какво е състоянието на армията в момента, бих казал. Или поне на част от нея. До някъде е тъжно, но пък на мен не ми е съвсем тъжно. Аз някакси опитвам да го виждам и от тази страна, че тъй като хората постоянно опитват да облагородяват природата, искат някакси да всичко да е много подредено, много урбанизирано, ако щете, и да видиш, че всъщност природата има такава голяма сила, за много бързо време си възвръща това, което е било отнето. Училищата е тъжно, да. Тъжно е, но в една държава, в която се раждат все по-малко деца и тези, които се раждат са, ако не само в София, те поне в няколко големи града, няма как да иначе, за съжаление. Който така ми е толкова пленил, но този, който се сещаме, първият, който всъщност ми даде идеята за цялата поредица, това беше монументът на Бузулджа. Всъщност е забранено да се влиза вътре, но може да се направи. И ние бяхме една така края на зимата, още сняг, една гъста мъгла имаше в самата сграда и беше доста призрачно и изглеждаше, да право да си го кажа, като скелета на комунистическия режим, пълното му въплъщение. И оттам тръгна цялата идея, след това вече като виждах други сгради, така се получи поредица. По-скоро се приемам като един хроникьор. Просто не опитвам да втълпа на хората нещо или да ги накарам да се чувстват по даден начин, просто показвам това, което е и всеки сам остава да направи своите изводи. А твоите изводи какви са от тази изоставена България? Страната продължава да се свива и това насочено движение към София е въобще не е добре както за страната като цяло, така и за по-отдалечените региони напълно там. То нещата са свързани. Значи, ако няма живеещи хора, не може да има училища. Пък ако няма поминък за тези хора, няма да има живеещи хора. И те така се, да съжаление, един кръг, който не води към нищо хубаво. Какво ти казват хората? Най-често ми казват, да, в нашето село останахме 3 човека или в нашето село останахме 7 човека. И общо взето това хората разказват колко стотици хора са население имало преди това мястото, но всичко е започнало много отдавна. Не може да кажем, че това се дължи само на демокрацията и промените след нея. Всичко е започнало още с колективизацията през 40-те години, ако не се лъжа. Тъй като когато ти
отнемеш земите на едни хора, им отнемеш препитанието и животните, те имат по-малък стимул да стоят на това място. Съответно, още тогава е започнал процеса на обезлюдяване на голяма част от тези места. Цяло съм оптимист. Все повече мои приятели или поне познати напускат София и повечето се завръщат в родните си градове, не селата, тъй като в селата все още е невъзможно да се припитаваш, но има, забелязва се в последно време такъв обратния процес. Но ще отнеме време, разбира се. Знам, ще попиташ каква съм била, кой е оставил в ума ми следа, кой е искал от мен да бъда ревен от нещо познато, но друго да ще ти кажа неща, които на друг бих спестила, но не и на теб, не този път, не и сега или никога пак. Искам да ти споделя всичко това, е от онези пътешественици, които предпочитат да пътуват на стоп с колкото се може по-малко багаж, да се среща с хора по пътя и да научава от тях вълнуващи истории. А планините са другата му голяма страст. След като години наред обикаля из високите планини по света, решава да смени тази вече толкова позната гледка на хребети с тази на ниските планини в родната България. И така започва поход от планина на планина. Издирване на регистри и карти, за да може да обиколи колкото се може повече места. Места, които запечатва в видеовизитка и предоставя свободно в интернет на всеки, който иска да открие нови места, а и на тези, които не биха могли да отидат там, да се потопят макар и за няколко минути в необятната планинска шир. Установих, че ниските планини имат своето също очарование, което е много по-различно от тези на високата планина. Ниските планини изобилстват от растителност, от много цвят има в тях. Доста често вижда сърни, зайци и такива неща, които при високите планини е по-малък е растителният животинския свят. И съответно много бях запленен, най-вече от този регион. Няколко пъти ходих там, впоследствие ми хрумна идеята за планините в България като цяло. Направих едно проучване. Поред най-разпространена класификация, те са 39. Аз, след като сравних няколко списъка, ги направих 42. И няколко пъти се разхождах по българо-сръбската граница, по тази с Македония.
Веднъж бях в Странджа и съвсем наскоро миналата седмица бях и по гръцката граница, така че може да се каже, че нали, затворих кръга на България, както и по румънската бях, но там по друг проект. Интересното е, че те всяка една е различна. За разлика от по-високите планини, пък и една от най-хубавата черти на по-низките планини е, че имаш чудесна гледка към всички околни високи планини. Има някои, от които се виждат навременно Беласица, Славян, Карила, Пирин, Витоша, ги виждаш едновременно, което от висока планина няма как да стане. Мястото, което най-ме впечатли, безспорно е Краище. Това е региона между Трън и Кюстендил, така да го кажем. Там с удоволствие ходя всеки път. Тази година съм бил поне 10 пъти там, може би и повече. Понякога с колело, понякога пеш и мястото е много красиво, дори много плодородно. Има какво да намериш, ябълки, череши, доста плодороден край. Много е тъжно, че той е доста обезлюден. Въпреки че аз ги показвам, за да видят хората колко е красив края и въобще България като цяло, не съм привърженик на масовия туризъм. Дори едно от нещата, които най-много ме привлякоха в тези по-ниски и непопулярни планини, е точно това, че липсват туристи. От друга страна е хубаво тези места да се популяризират, защото ако не се развие туризъм, пък се много са силни другите икономически интереси, като рудодобив или дървосекачество, които пък унищожават края, така че самият аз не съм сигурен кое предпочитам. Хората в България се оплакват от много неща, но аз съм бил почти цяла Южна Америка, доста по Азия обикалях, бил съм малко в Африка, но за момента не съм намерил толкова красиво място. Има много красиви места, има места, които планините са по-красиви от нашите, които имат повече плажове, но такава комбинация от такова съсредоточаване на различни географски природни дадености на сравнително малка площ не съм намирал никъде. И България, освен природните дадености, не трябва да забравяме и хилядолетната история. Едно от другите ми проекти, които все още обаче не съм почнал да ги пускам по моя интернет сайт, е, че за тракийските светилища и крепостите по нашите земи, там вече съм събрал доста материал, просто ми е необходимо време, за да му придам някаква форма. Като видиш нещо, което е изсечено преди хилядолетия и в същото време, нали, природните красоти, които виждаш, просто наистина има красива страна. Не ги търся, макар че от време на време попадам на места, които подозирам, че са такива, след като си видял 50-100 такива светилища, вече можеш да разпознаеш признаците. По-скоро след информация в интернет съм набелязал доста обекти, но то пак има момент на търсене, защото много от тях са били регистрирани преди години и повече са забравени. Всичко е обрасло, няма пътеки, няма маркировка, просто някакво относително местоположение и има го приключенски елемент. Срещаш ли иманярите по пътя? Иманяри не съм срещал, за съжаление много често виждам последствията от иманяри. Изкупи има масово по тези тракийски светилища и не само там, но понякога, когато попитам даден местен, абе къде се намира това, знам, че е в тази местност и той, ма ти да не си дошъл да търсиш нещо, което веднага навяна мислята, че това е доста популярно, за съжаление. За да се допълни картинката на България, не смятам, че е достатъчно само природа, искам да покажа историята. Човекът.